3D BG Print е единственият представител на немската фирма за 3D принтери 3D Factories за България, Румъния и Гърция. Немското качество в 3D принтирането сега е достъпно и на българския пазар. Спрямо вашите нужди може да изберете Profi 3D Maker, 3D принтер, подходящ за големи по размер изображения. Работи с PAL и ABS материали. Притежава стабилна алуминиева конструкция. Голяма работна площ от 400 на 260 на 190 мм. USB порт и слот за SD карта. Нагреваема площ. Максимална скорост на принтиране от 80 мм за секунда. Максимална скорост на пресичане 230 мм за секунда. Резолюция 0,08, 0,125, 0,25 мм. Бързо прототипиране. .3D BG Print осигурява и гарантира наличност от резервни части и материали, ABS и PAL. Всички принтери се поддържат в наличност. 3D BG Print предлага гаранционно и извънгаранционно сервизно обслужване в България, както и експерти, които винаги са до вас при необходимост. Наши клиенти са Шуменски университет, Варненски медицински университет, ЕТМ България, паркинг и антипаркинг, 143-то училище Георги Бенковски София, M-Technology. Немските 3D принтери вече са в България. Изисквайте сертификат за качество. Изберете оригинала. Превърнете сега своя бизнес план в 3D реалност. Принтирайте бъдещето без риск за настоящето. Позвънете!